И после хора, това ще бъде последният епизод на Outlast. Но ясно. И навърна чак тука. Ога. Ами хора, пак ще ви ти каста размяталниката. Да. Ладно. Точно. Ай побързай. Къде той? Не, умирай. Хора! Дойди всичко. Само се няма да тя този. Той сега умира. Ама този там да хвали според те. Да. Според мен. Пази камерата. Ще те размята като... Който? Аре не, като нас, не ще запълни с камерата. Добре, тук кога ще умре? Да знам. Тук си 100% не умира сега. Според мен, не знам. Добре. Тук се едно нещо на детето пръсти. Те мяре сега, вземе камерата и се маха. Го! Влеса го. Добре, той не може да се мръни. Стигни се малко, Ти си мъж без пръсти. Стигна до тук. Нали? Дръсе! Силен си! Дръсе! Дай му! Атай! Не мога да върви. Хора, скоро май няма да свърши клипа. Гледайте го, то не е докато си готово. Щупена камера, HD. Не снимай, бе. Ще снимам. Абе, няма смисъл. Хора, GG на всичко. Убихме всичките. Всички. Аз най-много се вълнувам за дебеля. Ти ме питаш? Мъж или жена? Ами мъж или мъж, защо стигна до тук? Добре, че играя аз. Айде. Everybody get down. Какво става? То те е свършил по принцип. Ти умираш ли? Да. Айде, прострелка. И сега се превръщаме в дух, поне те пише. Хост ли? Не гост. Не знам. Има да чуват нещо. Но това явно е добро. Това беше Outlast. Надявам се тази поредица да ви е харесва. И то доста. Видяхте на места. Разни места. Това беше Outlast. Справи? Да. Хора, надявам се да ви харесва поредицата. Този младеж е тук доста се постара за всичко. Да. Искам на този клип да има. Кажи ти. Ти кажи, няма аз. 1500 лайка. Да. Да, това сигурно скоро ще има Outlast, Last War, дано. Не се знае. Да. И чао. До другите клипове няма съм на Outlast. И чао.